Здравейте! Аз съм Ева от Енергийна агенция Пловдив. Знаете ли, че домът ви може буквално да губи топлина всеки ден и то немалко? Топлинните загуби в един недвижим имот са много по-големи, отколкото си представяте. Най-големите загуби са през тавана около 30%. Следват външните стени също приблизително 25%. През старите прозорци и дограма изтичат още около 25%. Ако живеете на първи етаж и подът е причина за до 10% загуби. Тези проценти топлинни загуби са ориентировачни, но ясно показват нещо много важно: без добра изолация и качествена дограма, плащате за енергия, която буквално отлита навън. Нашият екип е на разположение да ви консултира как да намалите топлинните загуби във вашите жилища. Водещ Ева. Изпълнителен директор Лиана Аджарова. Благодарим ви, че бяхте с нас.